Разберете, че всяко едно решение, което ние вземаме, е било на избор. Или, или. Избора да оставим България да продължи да се плъзга с договори като бутаж, беше изключително опасен. Всъщност ще кажа нещо, което досега не го казах. В България има трима човека в момента. По различен начин. Да установят диктатура. Единият е Певски, другият е Борисов, третия кой? Да. Защото юмрука, който дигна, много бързо забрави защо го е дигнал. И той си представя, че като Орбан, като Вучич, може да работи като тях. Какво направи Орбан? Орбан направи най-голямата инфлация в Европа, два пъти по-голяма от тази в България. Затова минахме Унгария. Радев какво направи? Подписа Боташ. А сега като направи служебното правителство, първата командировка на Влади Малинов къде е? Турция, втората къде е? В Азербайджан, за да се опита да замаже кашата, която са направили с тези договори. Така че всеки от тези хора, той си има негови приоритети. И ние във всеки един момент трябва да знаем, че ако ние нямаме тази инициатива, която използвахме миналата година, която ще се опитаме сега да използваме, те си имат техни планове. И не ние избрахме Борисов. Борисов и Пески ги спира правосъдната система за момента и ги спират медиите. Ние искахме те да работят по нашата програма. В голяма степен успяхме. Когато те поискаха да тръгнем да работим по тяхната, им казахме, няма да стане.